Здравейте, любители на акваристиката! Искам да ви запозная с нашия аквариум, който сме пуснали от около 2 месеца. И сме нови любители на рибки. Както виждате, имаме няколко вида рибки. Престела, ето тези отзад, които са с точките на перките. Виждате ги? Престела. Тази също. Мисля, че са 4 престели. Има една с неутрален цвят, защото тези се водят генно модифицирани заради цвета. Ето тази е с неутралния цвят. Тетра Glowfish. Тези цветните всички са генно модифицирани. Тази е албинос, както виждате. Синя, зелена, виолетова, нещо като оранжево. Отгоре предимно плуват зебрите. Наскоро загубихме един сом коридарус от този вид. Черен, точно такъв, малко по-голям. Аквариумът бяхме оставили по грешка на дневна светлина. И беше зеленясал. Последва почистване на всички неща. Както виждате, къщата на Спонж Боб, самия той. Тук имаме един змей. Тук имаме една пещера. Всичко това трябваше, както и коралът, трябваше да ги извадим и да ги почистим от тинята. Вижда се все още следи по растенията от тази тиня, така я наричам, защото беше много упорита. С четка за зъби почистих всички неща, след като ги извадих от аквариума. С гъба почистих стъклата, но дори все още откривам места, по които не съм изчистила достатъчно добре, но ще изчистя на следващия етап. Останалите нови рибки от днес, освен този коридарус, имаме такъв и бял албинос и един шарен, но къде са, ще ви ги покажа по-късно. Ето го шарения, тук се вижда леко. Новият сом, ето там в дъното, лепящ сом. И този белият албинос, който се крие, сега ще го видите от другата страна. Доста са активни и са лепящи. И имаме един сом, който е мини скат, но той в момента не се вижда. Някъде отзад е в дъното. Имаме пецка риджи. Сега ще се опитам да фокусирам едната, за да разберете къде се намира скаридата. Но качеството не е много добро. Едната скарида се намира тук в зелените листа. Имаме и жаба. Много интересен е този мини-скат, сом, мини-скат, който в момента се крие отзад за водораслите. Ще го снимам и него на по-късен етап. Ето ги двата сома коридаруси. Коридас или коридарус. Ето го и третия. В момента се запознават с този малкият черен сом, който е от току-що. Защото, както ви казах, загубихме един такъв сом. Единствените загуби на риби бяха една зебра. Забравих да кажа и за зебрите. Ето ги. Не зебрите, извинете. Зебрите са тук. Това са неонките. Една неонка ни умря. Просто ненадейно изведнъж легна на дъното и това беше. И както една скарида.
дошло и е времето, може би. Не мога да кажа. Нямаше ни една седмица и спуснахме аквариума. Позволихме друг човек да ги храни, но не беше проблема в храненето, защото имаше инструктаж. Проблемът беше в осветлението. Никога не оставите дневната светлина да свети повече от 8 часа. Това е от нас за сега. Очаквайте още видеоклипове да ви разкажем за нашите рибки. До нови срещи!